Аз съм Димитър Ташев, бивш народен представител от Продължаваме промяната от 47-то Народно събрание. Това беше първият парламент, в който Продължаваме промяната участва, след като спечелихме парламентарните избори през ноември 2021 година. Бяхме първа политическа сила с най-голямата парламентарна група от 67 народни представители. Аз влязах в парламента с идеална цел да се боря за по-добрия живот на хората в България, да се боря против корупцията, чрез прозрачност за разходване на средствата, чрез отчетност пред моите избиратели и чрез ежеседмични приемни. Бях член на Комисията по регионално развитие и на Комисията по туризъм. Чрез парламентарен контрол изисквах отчет от министъра на туризма за разходване на средствата за реклама в чужбина. Това беше една от големите битки, която водих, тъй като народен представител имам достъп до всякаква информация и до всяка една административна сграда по всяко време. За съжаление, този отчет ми отне 3 месеца, за да го получа, и след като го публикувах на Facebook страницата си, получих огромна съпротива от лидерите на моята парламентарна група, както и от коалиционните партньори, за това, че съм публикувал тази информация, която беше адресирана само до адресата, т.е. само до мен и за ползване за лични нужди. Но аз съм народен представител и тази информация на мен не ми е нужна, поради което аз реших да я публикувам в моята Facebook страница. Другата битка, която ми отне дълго време и огромна съпротива, е за залата в Бургас, за която ще ви разкажа в отделен епизод. Сами разбирате, че съпротивата, която получих в тези мои битки за прозрачност, показва едно разминаване в идеалите и в целите между лидерите на моята парламентарна група и моите. Поради тази причина аз реших да не участвам в изборите за парламент през 22 и 23 година. Реших да създавам този канал, тъй като много малка част от това, което се случва в Народното събрание, се отразява в медиите и хората нямат никаква представа какви законопроекти се обсъждат и гласуват и какви игри играят помежду си партиите и народните представители. Това, което се случи през изминалите 6 дни, е, че миналата сряда имаше дебат по темата за вод на недоверие на кабинета Денков за несправяне с отбраната. Това е втория вод на недоверие, който групата на БСП внася, след като първия беше неуспешен. Дебата беше много разгорещен. От опозицията наричаха министъра на отбраната Тагаренко вместо Тагарев, за това, че е работил преди за Украйна, а сега за България. Те го нарекоха предател на националните интереси. Аргумент за това, един от аргументите е, че той внесе в Народното събрание и Народното събрание подкрепи покупката на 300, т.е. на 198 бронетранспортьора Страйкър, според опозицията модел 1971 година. Общата стойност на тези бронетранспортьори е 2 милиарда и 500 милиона лева без ДДС, което прави 3 милиарда лева от нашите данъци. Това се случва след като същия този министър Тагарев дари според него неизползваеми 100 бронетранспортьора на Украйна, които според БСП и тогавашния дебат, след като преминаха границата на Украйна, тези бронетранспортьори веднага станаха използваеми. От управляващата не коалиция твърдяха, че ще продължават да инвестират в националната сигурност и в отбраната на нашата страна и че подкрепят решенията и министъра на отбраната. Опозицията също спомена и това, което излезе като информация по медиите,
конфликта на интереси на съпругата на Тагарев и нейното участие във фирма и бившия и съдружник в тази фирма, който един месец преди назначението на министър Тагарев за министър на отбраната е спечелил обществена поръчка към Министерството на отбраната. След като приключи дебата в сряда в 13:55, по Конституция 24 часа след този час трябва да се гласува вота на недоверие. В четвъртък в Народното събрание, миналия четвъртък, се обсъждаше дерогацията за внасяне на руски петрол. Така подкрепата за кабинета Денков стана заложник на дебата за дерогацията. Тоест, участниците в сглобката, ДПС и ГЕРБ, искаха премиерът Денков да отмени дерогацията незабавно. Но той предлага тази дерогация да бъде отменена на 1 март. Поради тази причина, след като приключи обсъждането на дебата за дерогацията, със закъснение беше проведено първото гласуване на вота на недоверие. Преди самото гласуване, след като не постигнаха разбирателство участниците в сглобката ППДБ, ГЕРБ и ДПС, представителите от ДПС и от ГЕРБ напуснаха пленарна зала. С това в залата бяха останали 127 народни представители. След като премина гласуването, за бяха 66 народни представители и против падането на кабинета Денков бяха 61 народни представители. След което председателя даде почивка от 15 минути и след тази почивка от групата на БСП поискаха проверка на кворума. Някои от присъстващите народни представители в залата не се регистрираха, поради което нямаше кворум. Поради тази причина гласуването беше отложено за петък сутринта, когато отново нямаше необходимия кворум за второто гласуване на вота на недоверие. Така председателят отложи това гласуване за утре, 22 ноември. Така участниците в сглобката имаха 4-5 дена да се договорят. През тези няколко дена имаше много преговори и много извиване на ръце. Друг важен момент беше по време на дебата за дерогацията от групата на ДПС заявиха, че ще предадат на прокуратурата документи, които според тях доказват схеми на високопоставени политически лица за корупция. И като от Продължаваме промяната отговориха, че с две ръце подкрепят всякакви разследвания и ако има виновни, те да си понесат отговорността. Също така от ДПС предупредиха промяната да гледат за знаци вечерта. За съжаление, вечерта беше кървава. Това, което се случи вечерта, имаше протести, около 3000 протестиращи срещу Българския футболен съюз, Борислав Михайлов и цялото му ръководство. За съжаление, имаше много безредици, имаше и кръв, имало е много бити хора от страна на полицията, имало е ранени полицаи. Така че премиера Денков поиска оставката на министъра на вътрешните работи. Същевременно, следващия ден, той уволни заместник министър Темелаков на вътрешните работи, който всъщност е бил на мястото на протестите в четвъртък вечер. Причината за неговото присъствие е отсъствието на министъра Калин Стоянов, който по време на тези протести е бил на кино. Той се оправда, че това е бил служебен филм, който самото министерство изработва. Въпреки оправданията, цялата група на ППДБ поиска оставката на министъра, който отказа да я подаде.
Поради тези причини, вчера в понеделник министър Денков съобщи, че ако министъра на вътрешните работи не признае, че е имало насилие по време на протестите, самият премиер ще подаде собствената си оставка. Миналия петък, докато в Народното събрание се проведе поредният неуспешен опит за събиране на кворум за второто гласуване за вота на недоверие, премиерът Денков свика Консултативният съвет за национална сигурност. След като там се разбра, че той няма да отмени дерогацията преди Нова година, господин Пеевски, заедно с представителите на ДПС, както и представителите на ГЕРБ, напуснаха тази среща. Според експерти и според Калина Андроова от БНР, атаката срещу Лукойл и спора за отмяна на дерогацията цели продажбата на Лукойл. И борбата е за това кой от приближените бизнесмени до участниците в сглобката ще успее да закупи Лукойл, след като той се обяви за продажба. Събитията се развиха последният начин. Събота сутринта госпожа Нинова в интервю каза, че Асен Василев е победителят от преговорите между коалиционните партньори, тъй като той отмени заложените в бюджет 2024 разходи от такса за пренос на газ към Сърбия и Унгария. Той беше заложил в графата други приходи около 2 милиарда, които бяха планирани за събиране от тази такса. Така ГЕРБ бяха доволни. След проведената среща между некоалиционните партньори, Десислава Атанасова в телевизионно интервю сподели, че са се разбрали за дерогацията и че в сряда, утре 22 ноември, те ще влязат в пленарна зала да гласуват против вота на недоверие. Това, което се разбрали некоалиционните партньори, е за отпадане на дерогацията на два етапа. Първият етап от 1 януари премахване на квотите за износ и на 2 март окончателно отпадане на дерогацията. Друга причина, според мен, поради която кабинетът Денков ще оцелее, както и сглобката от трите партии, е тяхната договорка за промените в Конституцията. Те са планирали това да се случи преди края на тази година, така че според мен утре вота на недоверие няма да бъде успешен и кабинетът Денков ще продължи работа. И за финал исках да ви поздравя с Деня на християнското семейство. Нека деня ви бъде изпълнен с благословия, топлина, разбирателство и любов във вашите домове. Ако имате въпрос към мен, може да ги зададете в коментарите по-долу. Благодаря за вашето внимание и ще се видим в следващия епизод.